Не ми върви в любовта. Явно това ми е съдбата. Все не ми се получава. Все попадам на неподходящи. Случвало ли ви се? Колкото и да се променяме, колкото и да се опитваме да бъдем по-добри в следващата връзка, със следващия човек. Аз сега така ще направя, аз сега така ще направя, няма да се държа по този начин, се държа по другия начин. Обаче все нещо не става. Все попадате на този човек, който всъщност е ваше огледало. Този, който ви показва какво не е наред във вас. Вие виждате това, което всъщност не е наред в самия вас, в него. И за това той не е този, който е за вас. Защото първо трябва да погледнете, да оправите вас, вашата душа. Вие да се чувствате цели и пълни, а не да чакате някой да дойде да ви направи щастлив. Никой в този живот не ви е длъжен за нищо. И никой не е длъжен да ви прави щастлив. Първо вие трябва да се научите да сте щастливи със самите вас, а не да чакате слънцето да изгрее, да не сме в ретрограден Меркурий или нещо подобно. Това са просто вярвания, в които ние така сме си се свободно, удобно научили да живееме, да вярваме, че трябва нещо да се случи, звездите да се подредят по определен начин, че на нас да ни провърви. Еми не става по този начин. Всъщност, какво може да направите? Първо, може да си направите една констелация, да разберете откъде идва този проблем. Просто го поставяте като симптом, като проблем. Какво, защо, как да го оправя. И всичко ще се разплете. Дори няма да разберете откъде ви е дошло. Констелациите са един уникален метод, който аз използвам постоянно. Както върху себе си, така и върху клиентите си. И това, което се случва по време на констелация, не може да се опише с думи. То просто трябва да се преживее. Ако и вие искате да поправите нещо във вашия живот, ако и вие искате да разберете защо определени неща ви се случват, това е начина, по който най-лесно може да го разберете. Ако ви е интересно, пишете ми налично и ще направим безплатна консултация.